Номер 1. Програма за защита на принцеси. Принцеса Розалинда е на път да бъде коронясана за кралица на малката нация на Коста Луна, когато генерал Магнус нахлува в двореца и се опитва да превземе страната. Тогава майор Джо Мейсън, агент на програмата за защита на принцесите, успява да я отведе на безопасно място. Програмата за защита на принцесата крие Розалинда в дома на Джо в Луизиана, където тя среща дъщеря му Картер. Розалинда се представя като Роузи, братовчетка на Картер от Айова. Въпреки че първоначално Картер се отнася към нея с враждебност, те се сближават, след като Роузи обяснява ситуацията си и двете стават най-добри приятелки. Картер учи Роузи да се държи като обикновена тинейджърка. В опит да подмами Розалинда да разкрие местоположението си, генерал Магнус обявява плановете си да се ожени на сила за майка й. Роузи чете за предстоящата сватба в списание и казва на Картер, че е решила да се върне у дома. Знаейки, че в Коста Луна все още е твърде опасно, Картер тайно измисля план да се представи за Розалинда и да използва себе си като стръв. Междувременно Роузи се съгласява да остане за танците. Номер 2. Мост до Терабития. Животът на Джес Аранс завинаги се променя, когато на първия учебен ден едно ново момиче храбро застава на старта на момчешкото състезание и надбягва всички. В това число и самия Джес, който цяло лято се е готвил да бъде най-бързият в училище. Това не е много обещаващо начало на едно приятелство. На път за вкъщи Джес и Лесли разбират, че са съседи. След училище те се впускат в гората и се люлеят през рекичка на въже. Джес и Лесли намират изоставена къща на дърво от другата страна и измислят нов свят, който наричат Терабития. През следващите няколко дни те прекарват свободното си време в къщичката на дървото. Опознавайки се, те стават неразделни. Лесли е необикновено момиче. Заедно те създават вълшебно царство в гората, чието граници се определят единствено от тяхното въображение. Те срещат различни същества, включително гигантски трол, подобни на катерици същества, наречени скуогърс и космати лешояди. Номер 3. Дебелият Албърт. Дорис Робъртсън е депресирана тийнейджърка, която скърби за смъртта на дядо си, когато една от сълзите й пада върху дистанционното на телевизора й, където са включени дебелият Албърт и децата на Козби. В този момент сълзата отваря портал към света на анимационните филми. Те излизат от телевизора и се присъединяват към нея във всичките й начинания. Те следват Дорис на училище и са изумени от новите технологии. В опит да помогнат на Дорис, бандата убеждава мажоретките да ги поканят всички на парти на открито. Но когато дебелия Албърт се влюбва в сестрата на Дорис, нещата взимат неочакван обрат и той отказва да се върне обратно в телевизора. Номер 4. София Грейс и Роузи. София Грейс и Роузи са изпратени в Швейцария от шоуто на Елън Дедженеръс като специални кореспонденти, натоварени с задачата да отразяват коронацията на нова кралица. Докато са там, те срещат 3 много различни принцеси, които се борят за трона. Заедно двете момичета започват да круят кралски заговори, за да помогнат на най-добрата кандидатка да спечели. Номер 5. Деца без придружител. Спенсър и сестра му Катрин трябва да летят от Калифорния до Пенсилвания на бъдни вечер, за да прекарат празниците с баща си. По време на престоя им на международното летище, огромна снежна буря спира всички самолети и отменя всички полети, а братята и сестрите са изпратени в анархичната стая на непридружените непълнолетни, където с плана на Спенсър децата се промъкват покрай служителя, който ги наблюдава. Но когато той разбира, отчаяно иска да върне децата, затова изпраща цялата охрана на летището да ги намери. Децата се насочват към слабо обезопасен изход в задната част на летището, отвличайки вниманието на охраната, като освобождават куче. Въпреки това, видени да танцуват на охранителните камери, пазачите се втурват в лудо преследване на децата.